Така. Какво става сега с игри на волята? Имаме 3 отбора там, които са тия амазонките, един отбор, старшите, другия отбор и тия гладиаторите. Сега от всички тия отбори, трите, гладиаторите са най-добри. Обаче, какво стана вчера? Честно да ви кажа, това и мен ме очуди. Вчера как така паднаха. И не знам, човек, направо така се очудвам, че този пъзъл, на този лесен пъзъл не знам какво стана с тях. Има нещо лошо, което е там сега в момента, че имат малко спречкване с едно от момчетата, което това по един или друг начин влияе. Те трябва по някакъв начин да го решат това нещо, обаче това няма да стане със седяне, нали, и да си говорят, а трябва просто някакви действия да се вършат. И тогава да се покаже, да се разберат, дали се сприятелят, дали се отрепат. По-скоро винаги се стига до сприятеляване, така че ще стане работата. Да видим какво ще става до вечера. Аз нямам търпение да го гледам. Старейшините. Обаче вчерашната игра можеше да има и обратен резултат, понеже това момче, ако не беше объркал топките, вместо да вземе червена, къде взима синя, това също много ги забави. Ако той не беше объркал, можеше пак да са си гладиаторите победители. Но да видим.